Здравейте, в това видео ще ви покажем мозгалаем нож Albinox Wood, произведен от Martinez Albinox. Нож с изключително елегантна визия, острие от неръждаема стомана с гладко заточване, което е удобно за дране и разфасоване на животни, остър връх, а тук в задната част на острието е добавена грапава повърхност, която позволява стабилен работен захват, т.е. ето това е работния захват, който позволява пък лесно дране и друг тип работа. Виждате, тук това са алуминиеви заготовки, добавени за завършен вид, за да бъде завършен вида на ножа. Също така има и гард, който предпазва ръката от нараняване. Така, по този начин не може ръката ви да попадне на острието и да причини сериозни наранявания. Дръжката от естествено дърво с ергономичен захват и гнездо за всеки пръст. Много добре пасва в ръката. В задната част има отвор за поставяне на ремък, за да не се изпуска при работа. И нещо, което е много важно и не е на последно място при изгъваемите ножове, заключващата система, виждате, ножът не може да се затвори дори при голямо напрежение. За да го затворите, трябва да натиснете ето този бутон тук. Ножът вече се затваря. Острието е дълго 9,5 см, което е оптималният работен размер, за да бъде ножът максимално компактен.